И здравейте, браточки, аз съм Нинчо Цветков и както виждате сме се запътили към кафето. Да, това е. Ние сега сме на селото, отидохме по работа тук. Фен среща ще има днес, точно в този момент. Отидете в село Искрец, кафето. Да. И може да се видите точно по това време с нас, ако искате и ако имате време. Няма име, има до Мистер Нинча някакъв човек без маска, да знаете. Те просто съм си тръгнал и съм оставил нещата под контрол на друг ютубър. Тъй, че той ви очаква. И аз ви очаквам, даже ще си нося маската после. След ще си взема маската даже. Ще съм без маска в момента. И не можете да ме дам. Ама чакай, ние на къде отиваме, бе? Кафето е наляво. Да гържим зогали. Абе. Значи, нали, Саша, ние идваме от църквата и бащаме надесно. Саша си, на Александър даже си мисли, че е надясно е пътя за къде. Имаше на крака такова пликче. Там ще го пусна. Добре, точка, завръщаме се, тук ще стигнахме. Ето го Рио Александър. Александър, давай си така. Къде ще влизаме? Ето, мама. Те спригват да си взема маска. За фен срещата, знаете вече, чао!